Парфен ми изпратиха няколко от новите им аромата, които супер много исках да изпробвам и нямах търпение да излезнат. Сега ще ви покажа как изглеждат. Имаме един женски и два унисекс, като ще ви оставям снимка на всеки аромат, на кой известен парфюм е аналог. Първо ще започнем с този, който е под номер 764. Всичките аромати си ги избрах, защото са на мои много любими. И много се радвам, че Парфен пуснаха аналози на точно тези аромати. Божествени, много силен и траен аромати. Аромата е 1:1. Става както за мъже, така и за жени, тъй като е унисекс. Всеки може да му се наслади. След това продължаваме към женския аромат, който ми е един от най-любимите и нямам търпение да го пробвам. Номерът е 939 и просто е толкова сладък. Това е типично мой парфюм. Даже в момента ще се напръскам с него, защото просто го обожавам. Отново по абсолютно нищо не се различава от оригиналния, освен по цената. Ще си поръчаме голяма разфасовка от него, просто няма как. Това ми е един от най-любимите им нови аромати. Следния аромат, който е под номер 770. Той вече е малко по-тежък аромат, който в принцип се води унисекс. Той е по-тежък за моите предпочитания, защото аз съм фен на сладките парфюми, както всички, които ме следят, мисля, че знаят. Но пък за жените, които обичат по-тежки и трайни аромати, вечерни, това е перфектният парфюм за тях, според мен.